Днес ме питахте какво да направя, когато имам нов човек в екипа. И тук ще говоря не за мултилевел маркетинг компаниите, макар че и за тях се отнася в доста голяма степен. Най-важното, което да направите с новия човек, всъщност е вие да прецените какво искате той да прави. Тоест, какви са неговите задължения. И съответно, оттам нататък, вие трябва да го научите на всичко това, което вие знаете, на вашите методи и начини на работа, на вашите ценности, ако има някакви разминавания, също трябва да се обърне внимание. И съответно, ако неговата роля е да прави продажби, трябва да го научите как да продава. Ако неговата роля е да се говори с хората, а пък вие да правите продажбите, нали, съответно трябва да го научите как да се води комуникацията, как да се води хората, с които е говорил, които все още не са ви клиенти, но са потенциални клиенти. И общо действате според ситуацията. Много е важно първо да знаете вие какво искате от този човек.